Частично е. Не знам обаче това наистина. Тук си говорихме с нашите колеги как политическото говорене и на лидера на ГЕРБ, и на всички останали лидери в момента с партии в 50-тия парламент се отразява на избирателите. И всъщност какъв вкус остава от тях? Аз мисля, че хората отдавна показаха, че са депресивни от поведението на политическите играчи, които познават. И е време самите те да се свържат с действителността. И може би президента символизира с този отказ да им говори, защото нещата отдавна са ясни. Трябва да има държавност и правителство, което да изведе на преден план реалната програма. Вижте какво се случва. Света е неспокоен. Ние имаме толкова нерешени въпроси. Бюджета не е ясно как се изпълнява. Бизнесът призовава също. Депресивната модалност значи да не нанасяме повече щети и да не правим раната по-възпалена, отколкото до сега е. Загледах се в червения килим, между другото, опънат така пред сградата на Народното събрание. Своеобразен вид уважение към институцията. Изпитват ли обаче уважение хората, слушайки политиците и от парламентарната трибуна, и от кулоарите на парламента? И всъщност, ако се захванем с изявлението на Борисов, ще минем и през изявлението на Пеевски, но той беше значително по-кратък. Какво виждаме, Калина, като старт на един път преговори, втори път избор на председател и трети път без всичко това не можем да стигнем до рулетката, която президента ще завърти по член 99, докато не се избере председател. Това, което аз и мисля, че този, който в момента не прояви разум, ще бъде големия губещ на следващите избори. Защото каквото и да си говорим, следващите избори ще бъдат много по-голяма мистерия от сегашните. Защото на първо място двете политически сили, които са проявили конструктивност в това говорене и спрямо резултатите, които имат, независимо дали са гласували 30 или 300% от избирателите, двете политически сили са ГЕРБ и ДПС, които по лесно обясними, да го кажем, народопсихологически причини, не могат официално да се съберат само двете да направят коалиции. Тоест, ако приемем, а то е така, че ИТН е, така да се каже, решаващия в момента, ИТН са пред една много проста дилема. Дали да влязат в това управление и да кажат да, така ни подкрепиха хората, въпреки всичко, което са изказали срещу ГЕРБ и ДПС до момента, или да хвърлят държавата в хаос, в нови избори и не се знае дали те този възход, който го имат сега, ако не се лъжа, те качиха около близо 50% електорална подкрепа, ще го имат на следващите избори. Първо, второ, нека не забравяме много близката история, че ИТН вече веднъж пропиляха шанса си да управляват държавата. Бяха първа политическа сила. Точно така. И ако в момента те откажат отново, макар като поддържащо звено, да участват в управлението на държавата, какво означава, че ние отиваме на избори, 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 избори? Ама тук те не са в аналогичната роля. Те все не пак са в аналогична, и тук, но от тях измерват момента щетата. От едната страна щета да влязат в колаборация с ДПС и с ГЕРБ, от другата страна е щетата да не влязат в тази колаборация. Да, но посредата на тази везна е това, което те казаха преди малко. Не политическата, а държавническата щета. Защо не подкрепиха тогава на второто гласуване Раяна Зарян? Аз мислех и си говорихме тук с вас, че допускам как след като вижда, че тяхната номинация, доцент Силви Кирилов, не получава гласове. Тя беше ще обърнат гласуване. Добре, да, ама втория път защо? Сега има 30 минути почивка и ще има ново гласуване, най-вероятно. За мен лично вариантите са два. Или те няма да подкрепят кабинет и няма да участват в това. Ние отиваме на избори. Аз тук категорично подкрепям това, което каза Борисов, защото е много по-добре да се знае от първия ден какво се прави. Той каза, отколкото като предния път няколко месеца да се въртим, а пък то е ясно, че ще се разделим по-добре на края. По-добре ужасен край веднага, казвам. Така е. Аз също го подкрепям, защото смятам, че трябва да е ясно. И тази картина и този сигнал, който днес ще даде парламент, аз наистина се надявам да е днес агонията, да не е като последния път, трябва да бъде много ясен сигнал, защото ние в момента се сърдим на едни хора, че не могат да изберат председател на парламент. Въобще пък не сме стигнали до разговора за кабинет. Ами хайде да се разсърдим малко на хората, които не гласуваха. Защото тази подредба, хубава или лоша,
тя е такава благодарение на 30% от българските избиратели. И тези, които сега се сърдим, че едва ли не ДПС ще дойде на власт, защото това ще бъде така. ДПС е втора политическа сила. Ми хайде да се разсърдим на тези, които не отидаха да гласуват. В този смисъл много ми липсва въпроса към Борисов. Защо няма да се коалира и не иска категорично, няколко пъти го повтори по време на кампанията, да се коалира с ДПС? Той всъщност каза никой... само. Само с ДПС, да, но не се отговаря на въпроса защо. Много ми е трудно да говоря. Вижте, те се разминават. Тези хора, ако са зрели, а пък аз смятам, че имат нужда от професионална помощ, ще се спрат и тихо ще си кажат нещо. Защото в противен случай правиме невротични ритуали пред публика. В психотерапията имаме един инструмент, понеже виждам празните столове, който така се нарича празния стол. На него пациентите говорят... Представяйки си какво? Да, представяйки си някой, на който не могат да говорят лице в лице, директно. Това имат нужда и лидерите ни, защото на празния стол са избирателите, които ги гледат. И той е символ в момента. Тая картина, която виждаме, е много тягостна, защото имам чувството, че току-що заклели се депутатели, са си напуснали местата и се гласиме скоро за нови избори. Един със сигурност си напусна мястото и то преждевременно, преди дори да стартира процедурата по номинации за председател на парламента. Това е Николай Марков, който е лидер на Възраждане. Какво се оказа? На другите. А, не на Възраждане, прощавайте. Благодаря ви, да. На величие. Голяма грешка е това. Прощавайте, уважаеми зрители, няма умисъл, но да. Лапсус на величие лидера Николай Марков напусна преждевременно, говори в кулоарите. Защо? Защото е закъснял за заседанието и не е положил клетва. А точните му думи бяха, сега ще видя какво ще направя, какъв следва да е реда. Имаме ли възможност, колеги ми кажете, да го пуснем сега и него, за да го чуем? Защото това е друга пък сюжетна линия, доста любопитна. Аз такова нещо, между другото, не помня до момента да се е случило в българския парламент, за закъснял депутат и пропусната клетва. Да чуем. И то ключов. Да. Когато сте 20 минути по-късно, положихте ли клетва като народен? За това излязох. Нарушихте конституцията. Влязохте, не сте положил клетва и сега да, излизате? Да, излезох, защото не съм положил клетва. Сега ще видя какво ще направя. Аз казахме квесторите да ви изкарат. Добре. Ще бъде много любопитно, между другото, да го обсъдим с конституционалист по темата. Какви са вариантите? Изобщо има ли разписан такъв механизъм? Просто още малко цвят в днешния ден. Не, аз бих казала просто още малко неуважение. Много се извинявам, но тогава, първо, когато ти наистина си хита на тези избори, казваме го в прав текст. Не можеш да си позволиш да закъснеш не 20, не 2 минути. Не можеш да си позволиш да закъснеш 2 секунди. Първото правило на всеки отговорен човек, не говоря за политики, коректността. Ако ти не можеш да отидеш на време за клетвата в Народното събрание, къде си тръгнал в политиката? И това го казвам с цялото уважение към тези 100 000 избиратели на величие, защото в крайна сметка хората, които влизат в парламента, са твоите представители. Ако твоите представители, извинявайте, нямат усещане за време и за тайминг, уважавам TikTok, но повече уважавам тези сгради за теб, Лора. И сега да стигнем пак до ключовия момент за преговорите. Приключват ли преговорите според вас? Изобщо с тази заявка на Борисов, този... Не знам дали е ултиматум и дали е точната дума ултиматум, но той каза така, ако утре, визирайки днешния ден, Рая Назарян не бъде избрана за подкрепена за председател на Народното събрание, няма никакъв смисъл, отиваме на избори и с мандата на ГЕРБ няма да се случи. Да, той нищо. Даже го усили сега. И сега пак, обяви, че е песимист, крачка назад няма да направи по отношение на нейната номинация и това е положението. Чисто психологически, какви ще бъдат последиците и ходовете на другите? Без да съм политолог, без да имам някаква вътрешна информация, ще ви кажа, че като зрител, като гражданин на тази страна, като човек, който гласува, съм възмутен от факта, че не може да се постигне съгласие, за да започне това събрание да работи. Какво ще би станало, ако сега не можем да изберем председател, а след това трябва да се
реди министерски съвет. Всичко ще бъде компромисно, да, защото в крайна сметка ние сме тази институция да решават да огромните въпроси. Това, че хората не отидоха до урните, не значи, че те не следят политическия живот. Не е вярно и моите изследвания показват. Хората очакват, просто не виждат как това статукво може да мине нататък. И другото е, имат страхове какво наистина се случи на есен. Ако днес не заработим 50-то Народно събрание. А както виждам, имат условия да водят разговори, дори да са неформални. Честно, хората казват, имат нужда от професионална помощ. Плюс това има нещо, което мисля, че няма много мнение по този въпрос. Рая Назарян не е фигура и не е личност, около която може да има спорове, около която има конфликти, която да кажем, че тя като личност е причината тази кандидатура да не бъде подкрепена. Това е едно на ръка. И второ на ръка, нека да назоваваме нещата с истинските им имена. Победител на избори, и то убедителен победител, кой го съди и защо той, по чие давление и по каква причина да трябва да сменя тази личност, която в публичното пространство нито е компрометирана, нито има негатив, който да носи. Защо да я сменя? Защото на някой не му харесва, защото някой иска да си упражнява политическото его и да каже не трябва да стане на моето. Ами не трябва да я сменя. Трябва или да се каже точно това, което каза той. Или сядаме и работим, или не, отиваме на нови избори и като сте толкова корназ, казвам на чист български език, да видим кой какво може да постигне през есента. Това ли е по-вероятният вариант с оглед изявлението на Борисов? Аз тук си мисля, че не зависи от Борисов, защото Борисов направи един много голям компромис, който за мен беше изненада, но приятна изненада, мога да кажа. Той дръпна от позицията, която беше лансирана от ГЕРБ по време на предизборната кампания и още в края на следващото правителство той да бъде премиер. И тази силната лидерска функция, виждайки колко ще е трудна ситуацията в този парламент, знаем, че той си има своето самочувствие на управляващ, той каза, аз няма да бъда кандидат. При положение, че той е дръпнал назад, което е нещо стратегическо поне за мен, и на основните му фигури са тук Росен Желязков, който не отиде в Европейския парламент. Рая Назарян, която виждаме, че е така новия човек, който е лансиран. Нека не да забравяме, че ние имаме един заек в ръкава, който някак си не го споменахме, Мария Габриел. Тя си е все още в България. Така че има много неща, за които ние трябва да, колкото и да ни харесват, да кажем какво е направено. И насреща на това какво трябва да се случи. Аз не казвам, че това са компромиси, които трябва да бъдат приети. Истината, казвам, че това поставя са... и условия. Ами нормално е, той е победител на тези избори. Твърдите ядра на политическите партии излязоха, гласуваха и ги подредиха така, независимо дали ни харесва, независимо какъв е отлива и всичко останало. Това са резултатите. Финално изречение, доктор. Ами, имаме дълъг списък приоритети на обществения живот, които са в стагнация и от старта днес зависи дали регреса няма да продължава по експоненциална крива надолу. Тъжно е, но е факт. Трябва да погледнем реалността в очите и да правим неща, които намаляват щетите, а не ги задълбочават. Благодаря ви много за това гостуване, за търпението, което имахте с всички прекъсвания, за да видим до момента и да представим и на нашите зрители всички реакции, които имаме. Реакциите обаче съм сигурна, че ще продължат до финала на днешния ден. Ще видим каква ще бъде и развръзката в рамките на първото заседание, защото може да няма категорична развръзка. 30 минути почивка, тя тече вече може би от около 20-тина минути. Ще видим тепърва дали ще се случи прегласуване, изобщо как ще продължи заседанието. Едно е сигурно обаче, изобщо до връчване на първи мандат не може да стигнем преди Народното събрание да има свой избран председател от новите 240 депутати. След малко продължаваме напред. Новините сега.